от буквално следващата седмица започва подмяната на ВИК мрежата по цар Симеон Велики на изток от Патриарх Евтим. Като това ще се случва до булевард край Речен, където не е сменяна никога ВИК мрежата, не е направено така, че да е здраво. И вие сами може да видите, че и сега пътното платно и от автобусите, и от авариите е в много лошо състояние. Така че ВИК дружеството започва да подменя тръбите от следващата седмица. Знам, че ще има пак сърдити хора, които ще кажат защо го правим. Правим го, за да може да направим веднъж да винаги тази улица както трябва. Да се смени всичко по нея и след това да бъде преасфалтирана. Като преасфалтирането ще бъде от Патриарх Евтимий на цар Симеон Велики, чак до края на квартал Самара 1. Това е до бензиностанцията на Петрол, която е така позната сред хората. До там всъщност ще бъде преасфалтирана тази улица, с което вече тотално затваряме ремонтите в Самара 1, тъй като хората там, знаете, че отдавна протестират за павираната улица, която е в Самара 1, това е цар Симеон Велики, и искат да се направи, така че това предстои да се случи през следващите 3 месеца. Отделно от това започнахме и Християн Войвода, която е в квартал Зора. Това е главната улица, която тръгва от Кръговото до обръщалото на автобусите. Тя също ще бъде цялостно ремонтирана с тротуари, с място за кошове, спирки и така нататък. Така че тази улица също ще бъде направена цялостно. Може би виждате, че по Княз Борис се работи от парк 5 октомври до Отец Паиси. По граф Игнатиев има някои неща, които трябва да бъдат изчистени по проекта от строителния техникум до Патриарх Евтимий, да може да оправим и тази улица. Отделно от това стартира ремонта на Казански, който е цялостен, ВИК, тротуари, настилки, междублокови пространства, и отделно от него върви и довършването на ремонта на Тричура юг. Така че програмата на общината е доста интензивна, Славянска, от кръговите на моста до зала ДЗУ, цялостна рехабилитация на тази улица, изграждане на кръгово движение при така наречения малък шел, така го знаят хората в Стара Загора, това е на Ангел Кънчев. Там кръговото, мисля, че всички виждате, че е страшно необходимо. Съответно да се изградят тротуари по тази улица за преминаване, пешеходни пътеки, цялостна рехабилитация на този булевард в тази му част, и включително и мостовото съоръжение, което е при квартал Самара 1, тъй като моста там е пропаднал и трябва да бъде оправен също.